Здравей, България, вече във времето след 8. Разговорите за нов кабинет с мандата на Има такъв народ продължават. Вчера тонът от страна на Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме. Някак изненадващо се изостри. Христо Иванов и Мая Манолова говориха за това, че е време да се чуят имена, както и категорични гаранции за приоритетни политики, както и категорични гаранции за разстояние между новото правителство от една страна и ГЕРБ и ДПС от друга страна. Ще говорим за всичко това с Йордан Цонев. Здравейте! Добро утро, господин Цонев, заместник-председател на ДПС. Преди това нека заедно да чуем няколко реплики на лидерите, които предизвикаха коментари и реакции вчера. Тези разговори се водят без да има обявени имена, за да можем да оценим дали заявките, които се правят, първо са твърд ангажимент политически и второ до каква степен хората, които се предлагат, всъщност могат да реализират тези заявки. В разговорите беше включено Движението за права и свободи, че това не е нещо, което безпроблемно ние от Демократична България ще погледнем на него. Може би на някой любител на Сунцзъ изглежда много хитро, така да се каже, да използваме ДПС срещу ГЕРБ, да гледаме от висока планина как двата тигъра в равнината се сблъскват. Но 13-та година това го гледахме, колеги. Ние няма да подкрепим кабинет, в който виждаме дългата ръка на ГЕРБ или на ДПС. И при най-малкото съмнение, че в това народно събрание се готви подмяна, ние няма да участваме. Така, за отношението към ДПС ще говорим, разбира се, но в началото кажете, според вас това, което се случи вчера, може ли да ни отдалечава от перспективата за кабинет и да ни приближава до нови избори? Ние като вас сме зрители на този процес и като зрители на този процес от ДПС в момента, можем да кажем, че това, което виждаме, ни отдалечава от съставянето на кабинет, защото политическата немощ на преговарящите се крие зад мантри далеч ДПС и така нататък. ДПС не е участник в преговорния процес. Ние получихме една куртуазна покана от Има такъв народ за среща, на която среща продължи 30-40 минути. Куртуазна покана, казвате? Ами да. Защото в смисъл, в който го използвате преговорите, те и другите не са участници. Нали са разговори, всички водят разговори, а не преговори. Ами участници са, на експертно ниво участват 4 партии. Всеки ден експертите по няколко часа разискват политики, разискват финанси, разискват един куп неща. Ние не участваме в този процес. На експертно ниво не участвате. Нас ни поканиха на една единствена среща, на която ни беше казано, че в духа на парламентаризма са поканили и нас. Запознаха ни с приоритетите и ни казаха, че не искат подкрепа от ДПС. Ние им казахме, че като не искат, няма да получат. Но ако ние ще казахме им нашата позиция, нашите приоритети и основният ни приоритет е да се възстанови държавността, да се възстанови диалога между партиите, между институциите, да започне разграждането на този авторитарен модел, който унищожи държавността. Като не искат подкрепа, казвате, няма да получат. Така ли това означава ли, че решението на ДПС е каквото и правителство да предложи Има такъв народ, ДПС да не го подкрепи? Нашето решение е да изчакаме края на преговорите, да видим какво ще съставят, какви имена ще има, защото едно от нещата, които казахме, е, че ние искаме да се възстанови държавността и искаме България да има правителство в тези тежки кризи. Това трябва да се случи. Ако трябва да дадем нашия принос без да участваме, бихме го направили. Но също така има огромно значение и персоналния състав, като нямаме предвид ДПС да участва или да има хора, които имаме предвид друго. Не искаме да виждаме дългата ръка на задкулисния играч Прокопиев в този кабинет. Вие къде го виждате Прокопиев? Ще ви кажа веднага. Тя вчера вече излезе тази ръка. Вчера в разговорите и в имената. Двамата служебни министри са негови на финансите и на икономиката. Това са негови назначения в служебния кабинет. Те изпълняват неговата политика. Ние това ще го докажем. Мога само да ви кажа, че не са ли на президента, разговорите... господин Цонев? Служебно правителство, назначено от президента. Еми да, защо подали са му на президента. Подали са му ги на президента. Питайте президента. И как така изпълнява неговите, какво казахте, неговите политики на Прокопиев? Да, вижте, тук лъсва целият модел на това задкулисие, срещу което ние искаме да се борим и което от 25 години трови демократичните процеси в България. Сега, Прокопиев беше тук в това студио да се прави на държавник,
Беше тук в началото на седмицата. Да, след няколко атаки от страна на ДПС как, така, и писмо, което написа. Как щал да оправя бизнес климата, как програмите и така нататък. Ако искаш да се правиш на държавник, излез от зад кулисието, където надничаш 25 години като тлъско тарак, нали? На тъмно. Излез и ела с лицето си, както ние сме имали глупостта, нали, да влезем в политиката, да бъдем пред лицето на хората, с лицата си, да търпим критики, когато заслужаваме, да работим, но сме открити. А тук в случая за какво става въпрос? Ето как лъсна сега цялото. Изкараха Да, България вчера имена и казаха, без тези трима служебни министри, двамата на финансите, на икономиката и на екологията от служебния кабинет, няма да подкрепят правителство. А на тези министри през тези два месеца кръга капитал им лъска имиджа през цялото време и то абсолютно незаслужено. А те са слаби дупки, министри и не заслужават това ли според да, вас? Точно така. Защо? Нашата оценка за тях е такава. Само, между другото, нека ви напомня, те бяха поканени и в първия вариант на кабинета на Има такъв народ. Знам. Това означава ли, че според вас Прокопиев управлява и Слави Трифонов и неговия екип и цялата тази партия? Като бяха поканени, защо не отидаха и как бяха поканени? Ми така са решили. Ма как бяха поканени? Вие знаете ли как бяха поканени? Те разказаха, защо аз трябва сега да го губя времето на зрителите. Да, въпросът е какво виждате? Не, въпросът е да кажем къде, в какво се състои тяхната несъстоятелност. В какво се състои това, че те не са добрите министри? Кажете в какво се състои? Финансовия министър, първите му назначения бяха на приходната агенция, назначи приятеля си, културиста, който се е занимавал с данъчни измами. Не, аз го казвам, направиха разследване за това. И в момента се води разследване. Може ли шепа? Да изчакаме, да видим какво ще. Да, ние изчакваме. Да. Ама и вие казвате ама за да изчакаме, примерно за Магнитски казвате да изчакаме за ДПС и да никой не е виновен. Никой докато... лепи. Така. За ДПС никой да, не изчаква. Но за Прокопиев да изчакаме. Добре. Да. Няма какво да чакаме. Не за Прокопиев, каквото... за... Да. Ами да, това са техни назначения. От тяхната кадрова банка. Давайте нататък така, с аргумент. Нататък да продължим. Икономическият министър. Икономическият министър, който направи една абсолютно скандална сделка с албански електрически коли, които не съществуват, с ангажимент 34 милиона евро на държавата, която ние ще разкрием защо е направена. Защото знаем. Защо тя е направена? Тя е в полза на един български бизнесмен, който си листва компанията в момента на лондонската борса и на който това му е необходимо, за да се намерят достатъчно компании, които да запишат това, дигат цената на акция. И кой е това бизнесмен, който това се опитва да си дигнати? Това не е предмет на сегашния разговор. Ще бъде предмет на разговор в следващите седмици. Да изчакаме по-нататък, ще кажа. Да, не, ние ще го направим достояние това. Да, така, да, да продължим нататък. Същия икономически министър, който е назначил кантората, която обслужва фирмите му, да обслужва Банката за развитие, при положение, че в Банката за развитие има 17 квалифицирани юристи, които могат да представляват банката във всякакво съдебно производство, абсолютно специализирани в банково и финансово дело. Назначила е и една от... И забележете, договорът им е подписан на 1 юни, когато след като на 7 юни са влезли в директорите. Мога да разказвам още много. Да, за бизнеса, мисля, за всичко. Достатъчно няма... примери дадохте. Да, примерите ги дадох. Знаете ли защо? Не да се заяждам с министрите, а за да покажа как действа модела. Вадим от кадровата банка двама души с биографии, които ги има много в кръга капитал, с добро образование, пускаме ги напред, почваме да им четкаме имиджа и след това ги пробутваме в различни кабинети, без да сме ходили на избори. Не е ходил той на избори никой. Не е избиран от народа. Не се е отчитал пред народа. Сега... Ето това е зад кулисието, за което говорим, което работи 25 години. Същия човек и същия кръг имат министри в всички правителства след Костов насам. Така, два въпроса. Един е да не би да не харесвате специално икономическия министър, заради това, което той говори за банката за развитие, заради това, че говори за голяма част от кредитния портфел, концентриран в няколко фирми, за свързаност, може би, не пряка с Делян Пеевски. Да не би да не го харесвате заради онази негова снимка от протестите, където е и лика на Делян Пеевски и пише «Не искам моите данъци да отиват за сараи и за чекмеджета» и така нататък. Да не би това да е истинската причина? Ами не е това. Не е това, защото първо в Банката за развитие той употреби имена, за които няма доказателства. Второ, дали не нанесе вреда на фирми, които си плащат лихвите и кредитите.
Трето, не знам, но казва, трето, че е притеснен за това каква част от тези пари реално ще се върнат. Аз също и казва, дали няма да е КТБ това. Аз също съм притеснен за много неща. Само, че когато съм притеснен, не увреждам доброто име на фирми, които имат десетки хиляди служители. Първо. Да, ама ако за КТБ се бяхме притеснявали повече, може би пари нямаше да потънат там. Не говоря неща без доказателства. Пак да кажа, Делян Пеевски нито пряко, нито косвено е свързан с нито една от тези фирми, които е получила кредити. И се обърнах към него и му казах да извади доказателства. Не извади, няма. Напротив, излезе и каза, да, няма, да, не е свързан, но така се говори. И днес той ще бъде в парламент и аз днес ще му задам същите въпроси. Ще му задам и въпроса като икономист. Като икономист, вие кредитите на какви ги делите? На големи и малки или на лоши и добри? Добри са те, които се обслужват и се връщат, лоши са те, които не се обслужват. И ще му задам въпроса, кой от тези кредити е необслужван към този момент? Знам отговора, нито един. Нито един. Притеснението е, че там периода е много дълъг, че след 30 години трябва да се връща главница и така. Но специализирано... Има примерно една голяма търговска верига. Има едно голямо предприятие. Има най-различни тези, които ги изнесоха. Ако доброто име той по този начин го вреди и хората спрят да пазаруват, в тази търговска верига има милиони на ден оборот. Ако хората спрат да пазаруват, знаете ли какво ще стане с този кредит? Първо ще бъдете схвърли няколко хиляди души навънка и този кредит няма да се върне. Този економист мисли ли за тези последици? Да, разбрах вашата теза. Благодаря. Разбрах и друго. Ако има министри от служебния кабинет в проекто кабинета на Има такъв народ, Слави Трифонов и неговата партия не могат да разчитат на вашата подкрепа. Това за всички ли важи? За Бойко Рашков, за Янаки Стоилов, които пък потеха атаката срещу главния прокурор? За Бойко Рашков това е отделна тема. Бойко Рашков през, ни го заявихме на президент, през маската на борба, по-точно през паравана на борба срещу купения вод, извърши ужасни полицейски репресии спрямо цели партийни структури. И тук искам да кажа, за да не бъда голословен, ние ще искаме комисия, която да разследва всеки един от тези случаи в парламента. Не е ли, факт обаче, експертите казват много по-малко купен и контролиран вод на тези избори? Нищо против нямаме да се води борба. Да. Не искаме да се води с недемократични средства. Не искаме пак с репресии. Не искаме справедливостта да бъде възстановена с несправедливост. Имаше мерки, репресии срещу цели партийни структури, които нямат нищо общо с дилерите за купуване на гласове. Ма кажете нещо едно конкретно. Един пример за такава репресия. Например, в Сърница, където няма нито един купен глас, защото няма ромски гласове, където кмета го боготворят, кмета беше викан два пъти в полицията. Защо? Беше предупреден да не се занимава с изборния процес, при положение, че закона му вменява да се занимава, той отговаря за изборния процес и така нататък. Бяха викани активисти, бяха претърсвани домовете. Партийни активисти, не дилъри. И не там, където има роми, а там, където няма. И сега ще искате комисия. Ще искаме, да. Ще искате комисия. Да. И го заявихме на президента на консултациите, че ние ще разследваме всеки един такъв случай, защото, вижте, не може да възстановиш справедливост с несправедливи средства. Не може. Българската демокрация страда от реваншизъм. Бойко Борисов дойде с реваншизъм 2009 година и се получи това. Заявихме на президента при консултациите и преди съставянето на служебния кабинет да не се допуска реваншизъм, да се изкоренява модела с демократични средства. Нищо такова не се случва. Разбирате ли? Реваншизъм ли е искането за анкетна комисия, която да следи прилагането на мерките по Магницки и която да установи защо Пеевски е бил недосегаем и как е станал толкова богат? Има такава идея. Ние ще подкрепим тази идея, даже да ви кажа честно, чудих се как ние да я предложим. Ще ви кажа защо ние вече извършваме разследвания наши по обвиненията. Точно така. Искаме да знаем къде са данните Пеевски, кого е назначавал, как ги е назначавал, през кого. Искаме да знаем за паспортите, твърденията, кои са тези хора, как, защо, какво. Аз оглавявах комисия за временна за паспортите. Имаме 70 страници доклад, прият от Народното събрание, подписан от всички парламентарни групи, където е изяснен целият механизъм по скандала с паспортите. Никъде няма, никъде тези, които даваха сведения пред комисията, документ, никъде никой не намекна дори за участие на Пеевски. Добре, а по отношение на неговата бизнес биография, това разследване, ще го подкрепите ли? Кое?
по отношение на бизнес биографията на Делян Пеевски, защото казва Демократична България, как е станал толкова богат, защо е бил недосегаем до момента? Аз ще правим Народен съд. Ние искаме да изследваме... Не, комисия. Ние искаме да изследваме в тая комисия следните неща. Верни ли са твърденията на финансовото министерство и къде се намират тези данни? Второто, което искаме да изследваме, на какво основание българското правителство, задали сме въпрос парламентарен на премиера и на финансовия министър, на какво основание българското правителство прие мерки по списъка Магницки, след като няма закон, който да въвежда действието на американския закон на европейска територия и на българска. Говорител на Европейската комисия по повод санкциите по Магницки каза ясно. Американското законодателство не се транспонира върху европейското и няма действие на територията на Европейския съюз. Добре, на какво основание бяха тези списъци, направени от българското? Друга комисия, комисията Росенец, тя вчера се събра, чух ваши колеги да говорят също за реваншизъм, за това, че е безмислена комисия, за това, че е шоу. Наистина ли наричате шоу случай, по който наистина има нарушение? Вчера го потвърдиха и от общината в Бургас, че там има незаконни сгради. Като има незаконни сгради, да бъдат санкционирани. Как така да е шоу тогава? За първи път чувам изобщо, че някакви нарушения по ЗУТ, ако има такива, съставляват повод да се занимава цялата държава с това, след като има органи, които могат да санкционират, да издадат или да не издадат. В някакъв смисъл Росенец стана символ, нали разбирате, че това са политици. Ама същите, ако има такива нарушения, има нарушения на Буджака, господин Прокопиев се е направил там вила, с всички нарушения на ЗУТ. Сега не можем да оправдаваме едно нарушение, защото имало и други нарушения, не. Нали? Няма как аршина, да стане така. Аршина. Казвате. Да. Казвате, да, друг. Да. Добре, за съжаление много... Ние ще участваме в комисията. Росенец активно ще участваме и искаме да излезе истина. Да, видях ваши колеги, че участваха и през вчерашния ден по време на това първо заседание. Ще подкрепите ли актуализацията на бюджета във вида, в който сега служебното правителство ние, за съжаление, не сме запознати с актуализацията. Нямахме среща, не ни запознаха официално с актуализацията. Но тя така мнение... или иначе да се обсъжда, да, нашето мнение е актуализацията на бюджет трябва да я направи редовния кабинет. Защото редовния кабинет ще изпълнява тази актуализация. В нея има ангажименти финансови за близо 2 милиарда лева. Нали няма да е окей ви да станете финансов министър след 5 дни, да наследите актуализирани разходи за 2 милиарда лева, които някой друг е направил. Ако не се направи, ако не могат да съставят кабинет, защото виждаме, че тази опция става все по-реална. Ако не могат да направят кабинет, тогава бихме подкрепили, за да има пари за пенсионерите и за хората. Добре. Но иначе трябва да си мине през редовния кабинет. Разбрах ви. За съжаление слагаме точка тук, просто защото времето ни изтече, но се надявам и на следващия разговор останаха много-много теми. Благодаря. Разбира се, с удоволствие. Здравей, България, продължава да видим темите.